Чао на червената трупа! Само ти при само малко назад! Колеги, защо си тръгвате? Имаме завод, депо до него. Ние сме част от вашия успех. София най-почне, най-после има завод за Бокук. Поздравявам ви, това беше един от най-големите успехи на управлението на ГЕРБ. Ако не беше правителството на ГЕРБ, ако не беше управлението на ГЕРБ в Столична община, ние днес нямаше да сме изправени пред завода за Бокук. Браво! Браво! Тук до него се намира и депото, което също е част от интегрираната система за интегриране за преработка на битовите отпадъци. Искам да ви кажа, че това е огромен успех за София. Това са над 200 милиона лева инвестирани тук. Това са няколко стотин работни места. Това прави правителството на ГЕРБ. Това прави управлението на ГЕРБ в Столична община. Аде малко настрана. Колеги, още настрана. Искам да първо да поздравя и да благодаря на всички общински съветници, народни представители, евродепутати, които са част от нашето мероприятие, днес са тук сред нас. Най-после София има завод за Бокук. На 130 годишнината на освобождаването на София, долу реката, Бойко Борисов като кмет на София направи първа копка на завода за Бокук. Днес ние сме долу много щастливи, че две години след това, както беше обещано, ние откриваме това уникално съоръжение за София. Най-после кризата с битовите отпадъци в града приключи. Искам да ви кажа, че това е една изключително сериозна инсталация. Завода за Бокук е само една малка част от нея. До него виждате депото. На път насам вие сте минали по край компостираща инсталация. Тази интегрирана система получи подкрепата и тук е нужно да благодарим на Европейската комисия за това, че тя финансира и одобри този проект. Аз виждам тук и евродепутатите и с удоволствие ние вече може да си отдъхнем от това, че наказателната процедура, която течеше в България заради това, че не се справихме с трайното третиране и обезвреждане на битовите отпадъци, от днес нататък може да кажем, че е прекратена. Аз мисля, че Брюксел ще е доволен от резултата, който е постигнат и това, че София най-после има това съоръжение. Няма как да ни благодарим на управлението на ГЕРБ, на кмета Борисов, който направи първата копка и в момента като министър-председател. По негово време откриваме завода за това, че ще създадем поминък на всички населени места, но около виждате част от хората, които са екипа, който ще започне работа от днес. Удоволствие за мен е да предоставя думата на Георги Кадиев. Скъпи съотечественици, драги софиянци, народни представители, евродепутати, служители на завода за битови отпадъци, съграждани и ти Винету, 1300 години след основаването на България, 130 години след освобождаването на София, 65 години след победата над хитлерофашизма, настъпи нов празничен ден. 5 юни е същинския празник на София. Деня, в който ние откриваме завод за битови отпадъци. Това, което виждате тук, е само макет. Зад мен вие виждате истинския завод. Компостираща инсталация, депо за битови отпадъци, инсинератор. Скъпи съотечественици, драги софиянци, народни представители, евродепутати и ти Винету, ако вие виждате този завод, значи сте изтрещели повече от Симеон Дянков. Ако не го виждате, вие сте врагове на правителството, защото във вашето съзнание се е загнездил един червей на съмнението, да не ви пак да ни излъжат. Пак да ни излъжат, както ни излъгаха с увеличението на пенсиите, както ни излъгаха с излизането от икономическата криза, както ни излъгаха с възраждането на нов морал и с наказание за тези, които са корумпирани. Скъпи съотечественици, драги приятели, софиянци, имам огромното удоволствие най-после да открия решението на проблема с Бокука в София,
завод за интегрирани отпадъци. Днешния ден е паметен за нашата история. Да ни е честито на всички. Congratulations! Браво, Петро, къде е? Толкова го чакаме. Нека сега да срежем. Не минавайте напред. И да рециклираме лъжите. Може ли да не е с гръб? Може ли да не е с гръб, защото става страшно? Айде минете от другата страна. От името на министър-председателя срязваме тази лента, тъй като той днес срязва две други ленти. Ние ще запазим едно парче за него. Минете с лице към нас. Ай, за Бойко Борисов! Congratulations! Ай, момче с розовата листа. Бонсуар! Бонсуар на всичко! И единственият човек, който присъства на първата копка и има възможността да види това уникално съоръжение, единственият депутат в Народното събрание, който е най-наясно с темата с битовите отпадъци, Петър Курумбашев. Едва ли сте очаквали това, което виждате в момента? Петър, мине наляво. Моля да споделите вашето удивление, да видите дали очакванията, срока, времето, работните места и всичко е такова, каквото трябва да бъде преди две години, както беше обещано. Благодаря. Само... Да, аз ще мина навътре, но някой е настъпил кабел. Нищо да. Трябва да кажа, че това, което виждам, надминава моите очаквания. Аз съм професионален откриващ на първи копки на този завод. Моите колеги общински съветници преди две години, когато стана първата копка на този завод, почнаха да се чудят дали да идваме на откриването или да не идваме, защото знаехме, че откриването е на шменти капели. Преди 20 месеца бяхме тук. Тогава Борисов обеща, че завода ще бъде готов за 18 месеца. Значи, това беше април 2009 година и това го помнят моите колеги, общински съветници, които присъстват тук. Росен Малинов, Георги Кадиев, Желю Бойчев, Бойко Маринков, Калоян Паргов, Георги Свиленски. Тогава групата реши да не идва цялата тука, тъй като работата е шменти капели, и да ми изпрати само мене като най-безотговорна част от нея. Виждам, че резултатът е горе-долу такъв. От друга страна, искам да ви припомня, че не са минали 6 години от обещанието на премиера Борисов, че София ще има не един, а два завода. Какво са 6 години за едно хилядолетно управление? Прашинка в Вселената. Искам да ви припомня обещанието на кандидат Мета Борисов през 2005, че ще има завод през 2007. Искам да ви припомня неговото обещание през 2007, че ще има завод през 2009. И неговото обещание, че от 2009 година, че ще има завод през 2011. Най-после вие вече може да го видите. Искам да кажа също така, че и прозрях коварния замисъл на Георги Кадиев. Защо той иска точно сега да се кандидатира за кмет на София? И защо точно сега ще стане кмет на София? Ами той иска да дойде на готово. Той иска да дойде на метеното. Даже аз бих казал, той иска да дойде на заметеното. Защото София е вече подредена, изчистена, открити са и всичките дъги, които са възможни. Тангентите. Открити са всички тангенти, открити са всички детски градини, настрени са всички деца, града е все по-чист и приветлив. Разбира се, и въпрос с кучетата е решен. И днеска, когато е разбрал, че и заводът е готов, вече е спокоен, защото той като дойде и стане кмет на София, просто няма да има никаква работа след бесящото управление на Бойко Борисов и Йорданка Фандъкова. Честито, Георги, но да знаеш, че сме те разкрили. Congratulations! Борисов, което на български се превежда Ева Бойко.